sen de ailemizin şahısın. Kıskananlar zatlasın. Bir çocuğumu da gelini bile çekemeye bakmasın. Thank you.
hadi solo. Hepimiz o zaman belli. Orijinal mı minor? Hadi siz beraber orijinal olsun. Thank you.
пожелание на къстика специално за всички на дансинга. Кицека 16 тона за тежки хора оригинално! 16 тона! Thank you.
Haydi. Yeah.
solo, solo, solo. Burhan, на нас сега Бурхан. Специално за фамилията продължава оркестър Тони Лед. Искам лунница. Искам лунница да е ресурсчета. Във вас се да искам лунница. Тия хора тук е гледат на нас сега, Радановска кръвца. Айде продължаваме. Айде продължаваме за младото семейство, специално лично и категорично. За Булката, за Земя, за най-красивото семейство. И за кръстниците с децата. Дигайте ръцете горе. Европейко, оригинално. Айде за Булка да продължаваме! Съжаля за ебията лична категорична! Само Бож ма изначал ви да не развалиш музиката си. За кръстницата! Добре. Айде за кръстницата, специално продължаваме! Oh.
despacito, despacito. Despacito, despacito. Despacito, palabra. Thank you.
Благодаря ви, Също така може да продължаваме специално за цялата компания. Oh,
Selim ama abla. Sesler hiç всички граждани.